Има изключително много закони, които трябва да бъдат приети през следващия месец и половина, така че вижда мобилизация на политическите участници, коментира при посещението си в двора на кирилицата в Плиска премиера академик Николай Денков. Той участва в церемония по откриване на бюст паметник на поета Димчо Дебелянов. Всяка партия да си даде сметка, че освен да се конкурира с другите, трябва да пази общите цели. В края на краищата това правителство е създадено, за да следва основни приоритети, каза още министър-председателя. Закон е свързан с антикорупционната комисия, тъй като то е основно условие, за да може да се продължи с процесите, свързани с Шенгенската зона. А от друга страна е много важен и за България. Действително е, как да кажа, впечатляващо в лошия смисъл на думата това, че ние имаме първо много малко на брой дела срещу корупцията и отделно имаме единични случаи на осъдени лица за корупция. Всеки от нас знае, че това не е защото няма корупция в България, защото правосъдната система и службите, бих сложил, тук не работят достатъчно добре по тази тема. Министър-председателят обърна внимание на нуждата от реформа в системата на службите за сигурност. Със сигурност има нужда да се обсъди как да се преструктурират службите, така че да няма бели петна в тяхната работа, каквито в момента има. Но това е дейност, която е изключително в момента в правомощията на Народното събрание. Видяхте с примера на главния секретар, че този тип двувластие, което се получава в Министерството на вътрешните работи, може много сериозно да пречи на работата. Аз действително се учудвам, ако аз съм на място на главния секретар, веднага ще си подам оставката, защото това означава, че в момента в това министерство има двувластие, от което могат да страдат хората, могат да се възползват престъпниците. Това е нещо, което не е приемливо. Академик Денков посети и военният факултет в Шумен, като заяви, че трябва да се работи по разширяване на броя на специалностите, по които могат да се обучават униформените и цивилните студенти.